Това, което виждате е компютърно управляема фрезичка, която с подходящ софтуер може да прави платки, да изчиства фолиото отгоре. Оказва се, че фрезерчетата, с които трябва да се работи, които трябва да се под 1 мм, са доста скъпи. На българския пазар порядка на 90 лева фрезерче имаше 0,2. В Алабама намирах такива порядка на 12 евро с 0,4. Ето тук в момента съм направил няколко проби, но това е една пробна платка, която тук съм рязал с обикновено борче. Вижда се колко това е разликата, когато режеш дебелината и тук това са няколко линии. Ето тук също тази линия, която вижда се каква е разликата в големината. За да получите хубаво рязане и с максимална скорост, трябва да направите и добро заточване. Това е погледнато отстрани самото борчето. Трябва асиметрично тук да се получи. А погледнато директно това отстрани, това отгоре, заточването трябва, ето това, ако това е центъра на въртене, това трябва да се получи едно триъгълниче. И когато се завърти, ето това ръбче започва да реже, като се завърти в тази посока, това ръбче започва да реже фолиото. При хубаво заточване не трябва да има цъфтене отстрани, разнищване или така, както строителите казват, дране на фолиото. Се получава се страхотно каналче. И се оказва, че де-факто старите професии и старите стругари вече са на изчезване, тези, които си заточват сами инструментите, с които работят. А сега всичко се купува на готово, но това на готово означава страшно много оскъпяване на продукцията, която правите. Това нещо, което го виждате, е счупено борче, зъболекарско борче, което е изхвърлено и без пари може да се ползва. То е достатъчно закалено, за да може да се заточва многократно и да се използва много пъти без да дадете нито 1 лев.